Привет и добър вечер. Добре дошли в подкаста, където няма да ви карам да четете. Това ще го направи изкуственият интелект. Защо? Значи, ако наскоро сте гледали новинарски сайтове, понякога излиза отгоре едно кратко описание с кои са основните идеи в дадената статия. И исках да кажа две думи за това, тъй като важното, което искам да добавя е, че като видите нещо, отидете и погледнете откъде това се появява. Но просто от любопитство е добре да се задълбае откъде понякога се появяват. Затова е необходимо да разберете вече по-надълбоко кое как се появява. Не само TikTok. Но за днеска знам, че имате по-добри неща да правя. Кафе, скролване в TikTok или поне преструване, че работите. Аз сега пък малко ще се преструвам, че съм го написал и сега ще чета по отготвения текст. Значи как работи Summarization? Summarization е когато казваш на LLM: ето ти купиш текст, кажи ми само какво трябва да знам, за да изглеждам интелигентен. Ако го кажете като хората, резюмирай в 3 булета точки, само това без романтика. И шансът е голям да получите отговор, който реално може да използвате. Това е всеки едно да имаш колега, който не обича да говори много, но поне чете бързо и с по-малко неща пуска. Както това меме, човек се чуди как ще свърши задачата, пита изкуствения интелект да направи нещо, след това другият човек се чуди, че текстът е голям и пита LLM да направи кратко описание. Значи, дай да направя един... Summarization, това не е мързо, но трябва да се знае кога да се погледне. Това е оцеляване в информационна катаклизъм. Използвайте го, но и ще имате повече време за мислене на решения, взимане на решения и което е, това е. Сега искам да добавя едно такова техническо обяснение. Най-малкото е и аз да пробвам да го чета. Значи ще говорим за това езиковите модели, как те правят Summarization. Значи, как самите ключови идеи се разпознават, тъй като едно е да ги използваме, друго е как всъщност става. Значи, това проба започва с токенизация, което е разпределяне на думите единици, изважда се статистически представа, кое го представлява. След това използва архитектура, която е трансформер архитектура с механизъм за самовнимание. Едновременно базите данни са малко по-различни, където думите се представят, токените се представят като обект в многоизмерно пространство. Значи, това е трансформер с самовнимание. В него всяка дума е свързана с всички останали в контекста. Моделът изчислява вътрешно salience, кои части на текста са най-важни. Това не става само с отделно изчисление, чрез шаблони, научени при обучението. Запомни кои факти, числа, имена и събития обикновено хората запазват в резюмета, тъй като той има списък от текстове и има и списък от резюмета. И той и оттам се учи. След това идва идеята за генерирането и компресията. LLM предсказва по една дума токен в отговор, като се фокусира върху тези важни елементи и пропуска второстепенните. В зависимост от инструкциите в промпта, резюмето може да е екстрактивно, същите фрази, или абстрактивно, пренаписано с нови думи. Накрая резултатът се ограничава по дължина или формат. Например, 3 точки, 100 думи, 1 параграф. С други думи, Summarization при LLM е комбинация от статистически модел за това, кое е важно, и генератор, който умее да говори кратко, но ако му кажете, ако се научите да задавате точни инструкции, ще получите резюмета, които са ви полезни, които са ви верни. И това е една от технологиите, които сега също се развива. И